Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Вие сте с хитове в мрежата на телевизия България 24. Днешната ни среща ще се състои с двама души. Един е отвъд океана от Америка, другия вече в студиото Борислав Цеков. Всички добре познавате. Доктор Борислав Цеков, конституционалист. Темите са в две направления. Голямото политическо завръщане ще стане дума. За Тръмп, който отново стана президент, 47-я президент на Америка. И другата ни част ще бъде голямото политическо зацикляне. Сещате се, че става дума за нашата политическа система и боричкания, на които сме свидетели всеки ден. Здравейте, господин Цеков. Радвам се, че сте тук и веднага с пресни така впечатления от кампанията, която отмина в Америка. Но преди да започнем разговора с вас, който вече казах, че ще бъде в две насоки, имаме връзка с Деси Иванова, наш колега, журналист в Флорида. Нали така, Деси? Да, в сайта Новетика. Да, автор на сайта, Новетика. Радвам се, че те виждам и те чувам и веднага питам. Успокои ли са Америка? Ами Америка една част се успокои, че републиканската част се успокои и ликува. Другата част не мисля, че се успокоила. Има много сълзи по социалните медии, истерични кризи и такива реакции. Но мен специално малко ме притеснява факта, че демократите някакси много лесно признаха победата на Тръмп. Веднага Камала, Джо Байден го поздравиха, казаха, че ще има мирен преход. И това е много учудващо, защото вече сме свидетели как всеки избран президент е съпътстван с критики и нападки, че има изборна измама. Спомняме си Хилари през 2016, когато Тръмп спечели, пак обратно на половете, които казваха, че тя ще спечели. В продължение на 4 години Хилари Клинтън обвиняваше Тръмп, че и откраднал изборите. Така че това мълчание и спокойствие от страна на демократите в момента мен малко ме притеснява. Мисля си, че може би нещо подготвят. Какво подготвят според теб? Защото тук един анализатор и наблюдател лансира тезата, че Тръмп или ще бъде или убит. Ами да, аз се притеснявам от нещо такова и тъй като знаем, че той не може да бъде укротен или поне не може да бъде укротен напълно, може да се прибегне до следващата стъпка, която е нов опит за убийство. Вече това беше направено два пъти. Публиката няма никаква информация нито за първия убиец, нито за втория. Някакви такива хвърчащи факти. Дори нямаме истинската снимка на първия убиец. Видяхме неговата снимка от гимназията. Нищо не се спомена за факта, че той има инкриптирани сметки в чужбина. Просто всичко се потули. Ако беше обратното, щяхме до сега, не знам колко хора да са арестувани, сигурно да има военно положение. Сега, това твое лично субективно усещане ли е или го усещаш и сред другите привърженици на Тръмп или въобще хората около теб? Ами, да, по медиите говори ли се такова нещо? Някакви такива съмнения? Да, някои консервативни политически анализатори също споделиха, че са много учудени точно от този мирен преход и това бързо съгласие с победата. Пак при положение, че според всички социологически проучвания той трябваше да победи. Така че това не е само мое мнение, но това беше първото нещо, което аз лично си помислих, когато излезе Камала и после Джо Байден и изнесоха техните речи на да поздравят президента и да кажат, че приемат победата и му пожелават да обедини нацията. Между другото, лично на мен ми направи добро впечатление това уважително предаване на властта. Тя каза, наистина беше впечатлително и си казах, Боже, защо нашите политици не се учат? Как стават нещата и как трябва да се правят? Но Камала Харис загуби с какво разочарова? Лично тебе и хората или ги и не можа да обърне вота и настроенията на американците? А ето за нея се говори как тя
едва ли не олицетворение на американската мечта. Цветнокожа, емигрантка. Ами тя не е никакво олицетворение на американската мечта. Първо, тя не е израснала в средна класа семейство, за каквото тя твърди. Тя е израснала в привилегировано семейство от двете страни. Първо искам да кажа, първо тя не е чернокожа, за каквато тя се опитваше да се представи и искаше да открадне гласовете на една цяла раса. Защото в нейната фамилия до сега не е установен чернокож роднина. По бащина линия тя произхожда от родовете Харис и Браун. Това са робовладелски фамилии. Фамилията Харис идва, се заселва в Ямайка от Англия и това е оригиналното име на тази фамилия Соломон. Те са сефарадски евреи. Сменят си името, когато отиват в Ямайка. Фамилията Браун е фамилия, която притежава робовладелци. Всъщност първият, който е отишъл в Ямайка, Хамилтън Браун, е бил имал плантация с над 1000 роби и той дори е бил известен с това, че много обичал да ги бие с камшици. Той е пропагандирал да не се спира робството, дори е ходил в Англия да пледира пред правителството да не се спре робството. Така че това е едната страна на фамилията на по бащина линия на Камала, двете фамилии, Браун и Харис, които тя нищо не говори за тях. Тя има книга, в която се казва Спомените, които пазим. Тя абсолютно нищо не споменава за своите бели роднини, за това, че тя има еврейски происход, което очевидно обяснява женитбата и с Дък Имхоф, защото знаем, че по принцип евреите спазват своите традиции и предпочитат да се женят за хора с еврейската вяра. А пък другата и баба, всъщност нали, на баща и другата баба, фамилията е Финеган, която е ирландска фамилия. По майчина линия, тя също... Да, искам само да кажа, че по майчина линия тя е много привилегирована, защото майка е индийка от брахманската каста, която е най-високата каста в Индия. Те не се смесват с нечисто кръвни, т.е. други, които не са като тях, което обяснява, че тя майка и не би се оженила за Доналд Харис, ако той не би бил. Знаем, че той е от индо-ирландски происход, така че тя не би се оженила за него, ако той е примерно чернокож. Това особено в уния години би било просто невъзможно. Ако човек, ако тя не иска да открадне гласовете на цяла една раса, както ти казаш, цялата е биография, няма нищо срамно и лошо. Произдича и произхожа от една висока класа, социална, така че учила е добре в добри училища и естествено е нейният ход към властта на най-голямата държава. Деси, много ти благодаря. Ние продължаваме разговора тук с господин Цеков. Благодаря ти още веднъж за всичко това, което ни разказа. Благодаря. Господин Цеков, направи ми впечатление, може би и на вас, Тръмп или ще бъде убит или окрутен. Това вижда ли ви се така с основание на такава теза? Не, няма основание въобще за такива притеснения. Това бързо признаване по един нормален начин на победата на Доналд Тръмп и на републиканците има една единствена причина и тя е свързана с обстоятелството, че за разлика от 2016 година, например, когато имахме една рутинна изборна победа, в смисъл, че няма някакви специални размествания в структурата на политическите нагласи на основните социални групи в Америка. Просто надделя мобилизацията на бялата на работническа класа тогава и известен бойкот от страна на афроамериканците спрямо Демократическата партия, особено в тези три щата, Ръждивия пояс, които и тогава бяха спорни щати. Сега се случи нещо съвсем различно. Случи се едно тектонично разместване на политическите нагласи. В американската политика, а и политическа теория, понятието коалиция не се свързва с партиите, а се говори за електорални блокове, които дадена партия интегрира по-трайно като подкрепа през годините. Това е коалиция, примерно. Коалиция между тази социална фронази и това формира електората на съответната партия за дълъг период от време.
Последната такава голяма коалиция, която беше сформирана, беше коалицията на Барак Обама. Така е обозначавана тя в американската лексика. 2008 година тази коалиция изведе, даде перспектива на Демократическата партия за солидни представяния, винаги да побеждава в народния вод. И тя се състоеше от малцинствата, латиноси, афроамериканци, жените и младите хора, младите гласоподаватели, т.е. това е групата между 18 и 29 години. При латиносите, при жените и при младежите, Демократическата партия, Обама в началото и след това и до тези избори, печелеше с 2-1, т.е. смазваща разлика. При черните и афроамериканците това беше 92-3% към 6-7-8. Това съставляваше коалицията на Обама. Тя не беше разбита 2016 година и затова много лесно след това оставям на страна всички манипулации, които бяха в изборите 2020 година, но затова тя беше мобилизирана, дигна се антитръмп вълна тогава и спечелиха с лекота. Те щяха, сигурен съм това, казвал съм го още и тогава, щяха да спечелят дори и без манипулации в изборите. Просто успяха да вдигнат вълна. Това, което се случи през последните 4 години, в резултат на стратегията на Доналд Тръмп, който успя да овладее изцяло републиканската партия, от една страна остана на терена като основен лидер на опозицията, нещо, което не е характерно за американската политика по принцип, и заедно с това успя да не само да съхрани, а да разшири допълнително мага движението, което е така общонародно движение, надхвърлящо границите на републиканската партия. И това, което той постигна, проличава в резултатите от тези избори. А именно, Тръмп разби коалицията на Обама и всъщност сега в тези ключови блокове електорални, които крепяха Демократическата партия, примерно при латиносите, имаме на практика паритет вече. Дребна, няколко пункта разлика, незначителна паритет, а беше 2-1 в полза на демократите. Същото при жените, същото при младежите, особено демократите, едва ли не претендираха, и то с известно основание, че младите гласоподаватели са почти изцяло техни, че имат монопол върху младежта. Сега имаме почти паритет. При афроамериканците запазва се по-широката пропорция в полза на демократите, но отново има ръст при Тръмп, главно при черните мъже. Тоест, републиканската партия и персонално кандидатурата на Доналд Тръмп спечелиха подкрепа от електорални блокове, които до сега десетилетия са работили и са били в подкрепа на... И тъкмо този удар, това осъзнаване в средите на Демократическата партия, доведе до това, че те признаха много бързо, защото им стана ясно, че тук вече те имат системен проблем, структурен проблем с подкрепата и няма как да мине каквото и да е идея за поставяне под съмнение или оспорване на изборните резултати. Така че аз за това говоря, че тези избори са не просто победа на Тръмп, а са негов исторически триумф. И в този смисъл дават началото на една консервативна революция, защото тези коалиции в американското общество обикновено предопределят политиката за поне десетилетия напред. Вярвам, че и тази коалиция, която сега се сформира около Доналд Тръмп, това, че той влезе особено рязко с подкрепа сред младеща, където републиканската партия никога не е била силна, а той го направи, спечели огромна подкрепа, положи доста усилия в тази посока. Мисля, че това дава характера на триумфа на тази победа на Доналд Тръмп. Сега това, всичко това, което разказвате, говори наистина за една историческа победа и за преструктуриране на влиянието на цялото общество, което явно е къртовски труд и работа. Но откъде идват страховете към Тръмп? Той е безконтролен, овладява цялата власт. Политолозите казват, демокрацията е пред разстрел. Не, вижте, това е наратива. Аз познавам много такива хора и в Америка. Откъде идва това основание? Откъде идва тези страхове? Тази либерална секта, не соросоидна секта, те разсъждават сектански. Ако не сме ние, настъпва ужас, настъпва ад. Това е. Трябва да се примирят с демокрацията и с това, че мнозинството от американската нация не мисли като тях. Това същото се отнася и за България, разбира се. Но те така са устроени.
И след като е Тръмп и не е от техните и не се вписва в тяхната матрица на поведение, не е Снежинка, не е за да може жените да бъдат пребивани от мъже в женските спортове и така нататък, и изведнъж това става ужас. Няма никакъв ужас, идва нормализация, нещата си идват по местата, демократите показват, и тези, които обговарят подкрепата за тях, говорещи глави и в Америка и тук, показват дълбоко скъсване с действителността. Аз ще ви го листирам с два факта. То се появи още и 2016 година, тогава затова Тръмп спечели бялата работническа класа, но ето сега в тези избори. Едва ли не въпрос номер едно, с който демократите смятаха, че ще спечелят безапелационно женския вот, е въпроса за абортите. Понеже едва ли не мечтата на всяка жена е да прави аборти. И оттам вече това номер едно тема и така нататък. Огромната част от жените просто не искат да слушат за това, защото, и това го показват и разбивките, но и десетки интервюта на жени от различни социални прослойки, различни щати, различни социокултурни среди в Америка, казват, вижте, това въпрос с така наречените репродуктивни права е частен въпрос. За нас е важен въпрос с икономиката. За нас е важно това, че че при Тръмп струваха 6 яйца 59 цента, а сега струват 2 долара и 50. И ние искаме перспектива икономическа за нас и за семействата ни. Това се влошава. Или, както казваше една жена, аз имах 3 фризьорски салона, които успях да открия по времето на Тръмп. При Байден бях принудена да затворя двата и съм на ръба да затворя сега и третия. Съвсем друг тип иерархия на цен. Какви аборти, какво чудо. Ето, давам ви пример друг сходен, за да видите скъсването с действителността на демократите и после защо Тръмп печели безапелационно. Невада. Там обслужващия туристическия сектор е водещия. От него идва всичко. Съответно, в тази обслужваща сфера персонала, такава е характеристиката там, има ниски заплати, те се държат ниско, защото получават много и тлъсти бакшиши. И обаче се появява левицата, демократите, които естествено винаги искат да приберат чуждите пари и казват, ние ще обложим с данък бакшишите. И тук се говори за повече от една година, повече от една година, това е един от ключовите политически въпроси в щата Невада, който вълнува хората, всички хора, които работят там и живеят. Отива Камала Харис на предизборна среща, ако го има го и видеото, може да се гледа в YouTube, и ако го чуете, това са едни безобразни общи приказки, които тук се едно слушате нашия Кирил Петков. Ма нещо стратегията, ама там корелацията, нищо общо с реалностите. Отиде Тръмп и извън другите неща, той каза, няма да допусна данък върху бакшишите. Запомнете. И спечелища. И хората казват, ето това е, понеже той е решителен, понеже той е действен, силов, когато се налага, сме сигурни, че ще го направи. Сега, защото искам да остане малко време и за нашата си политика да поговорим, а събитието в Америка действително е многопластово, многопланово и интересно и важно за света и Европа. Защо се страхува Европа? Но преди това ми кажете, как свързват Тръмп и Путин? Тук сега либералите казаха, ето, консерваторите, путинисти. Наричат ги путинисти. Защо? Откъде идва това? Пропаганда. Пропаганда. А има това, и някаква реална връзка? Не, няма, разбира се, реална връзка. Как си представяте? Велика това, че сила, си говорят Тръмп и Путин? Супер сила. Тръмп си говори с всеки. С всички. И за, вижте, особено в бизнеса, само човек, който не е правил сериозен бизнес, не знае, че в бизнеса винаги, дори и с най-острият ти конкурент, ти говориш нормално. Да, готов си с серия от мерки, така че да го смачкаш, ако се налага. Но говориш нормално, любезен си, може да го поканиш на вечеря и така нататък. И така че да не бъркаме, е да не бъркаме един подход, който е работещ, който основе с тук нашите примитивни, аз това никога не говоря, ония не го понасям и така нататък. Нали? Това, но те го закачат ето с всички лидери на тоталитарни държави, каквато се определя Русия, Корея, Северна Корея. Какво общо има с Корея? Значи, вижте, защото ходи там. Ами защото той иска нарича, да ги откъсне, защото иска да ги откъсне от Китай. Той е приятел. Да, и какво от това? Иска да го откъсне от Китай, от комунистически Китай. Да ерозира подкрепата за Китай в региона. Ако го беше направил, ако имаше втори мандат, за да го довърши, сега Северна Корея нямаше да праща войници да подпомагат руската агресия в Украина. Но, вижте,
Кой го води за Руска? Демократическата партия. Демократическата партия винаги е враждебна към Русия на дела, но винаги е враждебна на думи, но винаги е про-Русия на дела. Ето, виждате сега дори помощта за Украина. Уше гласуваха. Едва 10% е стигнала. Какво ще стане с Украина? Давам ви друг пример. Обама 8 години бавеше предоставането на джавелините, на тези въоръжения на Украина, защото такива са демократите. Много приказват, но нищо не вършат. Може би, защото именно те са прокситата на Москва, ако така приемем тази глупава логика. Дойде Тръмп и веднага ги предостави. И тези джавелини после спасиха Киев при първоначалния штурм на руските агресори. Събрано в две думи, се прокарва все по-силно и все по-категорично тезата, че нищо хубаво за Европа не идва. И още повече за Зеленски и войната в Украина. Не идва нищо хубаво за либерал-прогресистския екстремизъм в Европа. Да. За зелената сделка, за това, дето ни накараха тук, даже капачките тук, като шофира човек не може да отпие спокойно вода, защото някой брюкселски чиновник измислил, че трябва да са завързани за... Шегувам се, естествено, но всичко това, което се опитват да ни наложат. Родител едно, родител две. Тези екстремизми, за тях идват много тежки дни, защото този път, за разлика от 2016, Доналд Тръмп има категоричен мандат от американската нация и подкрепа да го направи. И не само ще ревизира тези политики, но ще ги изкоренява. И знаем каква е обикновено логическата верига, когато Америка кихне, Европа настива. Когато това стане в Америка и започне от ден първи, това ще започне поетапно да идва и в Европа. Сега преди да дойда, пак слушах един анализатор, който пък свърза голямата опасност, която ще дойде от Тръмп, за връзката му с Нетаняху и неговата подкрепа за Израел. И дори каза, че ако дойде голямата война, голяма война ще дойде с Тръмп и тя ще в Близкия изток. Голяма война в Близкия изток. Има ли такива опасности? То, че подкрепя Тръмп Израел. Когато става дума за Близкия изток, ако става дума за български анализатори, има един анализатор, който аз смятам за меродавен. Това е професор, член-кореспондент на БАН, Владимир Чуков. Владимир Чуков, не там има един друг. Владимир Чуков. Слушам неговите прогнози, неговия анализ и там подобни апокалиптични вещания не виждам. Още повече, че напротив, с Тръмп се свързва именно идеята за успокояване на международната обстановка. А това, че Тръмп много свърза политиката с бизнес фигури, какъвто е Илон Мъск, това не е ли така навлизане на или олигархична с олигархични украски участие на най-големия бизнес, най-богатия човек. Илон Мъск вече е политик. Той самия го каза. И там го това каза, не е ли олигархия, когато олигархията влезе във властта? Богатите влязат във властта. В Америка винаги богатите са във властта. Няма други. Той в Древна Гърция е било така. Само аз не знам защо тук толкова много се взираме в тази олигархия. Тук, защото голяма част от тези, които набързо натрупаха, внезапно усъмнаха с милиони и с активи, това бяха комунистите и Държавна сигурност, на които раздаде по списък предприятия, куфърчета и така нататък. И понеже всички хора го виждаме това и ги виждаме, че са некадърници и затова всичко отиде на скрап и съсипаха. Затова е това отношение и недоволство към богатството, а не заради друго. Не, към олигархията като класа. Това са големи едри бизнесмени, които влизат в политиката. В Съединените щати връзката бизнес-политика винаги е била много по-пряка, отколкото в Европа. И в Европа е била, то във всички времена. Но последно за Тръмп и минаваме на наша почва. Слушах един коментар, че голямата мечта на Тръмп, той ще направи всичко възможно да се спре войната в Украина, да се разберат Зеленски и Путин, защото мечтата му е да догони Барак Обама като носител на Нобелова награда за мир. Това, вижда ли ви се сериозно? Вижте, такива мотивации не бива да бъдат приписвани на Доналд Тръмп или на който и да е американски президент. А за пренебрегване ли е такава мотивация? Не е за пренебрегване, но вижте, ако
трябваше Доналд Тръмп да получава Нобелова награда за мир, това щеше да бъде още в първия мандат, защото по време на неговия мандат това беше един от първите президенти от десетилетия, в който нямаше нито една война. Докато Обама, комуто връчиха Нобелова награда за мир, по негово време беше и Либия, и Сирия, и така нататък. Така че този двоен стандарт няма смисъл да се връзваме. Либерална работа. Сега да се върнем на наша почва. Толкова дълго чакахме да видим кой ще спечели, Камала ли, Тръмп ли, демократите или републиканците, за да си решим нашите си проблеми. Това само по себе си обидно поведение, разбира се, но създадоха ли се предпоставки да се окрутат нашите политици и накрая да вземат да си свършат работата, заради която сме ги изпратили там? Как ви изглежда картината у нас? Кои са припъни камъните за съставяне на правителство? Декларацията на Пепели, в която е поставено така условие, в тая декларация има Магницки да влезе у нас, да се гласува закон, закона за Магницки. Първите всички тия умесени в корупцията, контрабандата и така нататък ще попаднат по това. Сега, това, че Борисов иска и другото ДПС да бъде включено. Какво им пречи? Всичко това е една шумотевица, този сонзи. Затова обаче ми се ще да видим големия въпрос. Голямата и това е, че нашите партии в последно време, за съжаление, това така среща едно обговаряне в публичното пространство, което съдейства на... Изоставиха правилата на европейската парламентарна демокрация. А те са простички и затова са вечни. Първата политическа сила, дори когато няма самостоятелно мнозинство, е легитимният субект, легитимиран от вота на гражданите, която трябва, казано по-нашему, да води хорото. Тоест, да определя формулата на правителството, да излъчва кандидата за министър-председател и вече на базата на преговори с малцинствени парламентарни групи, да пропорционално на тяхното влияние да се включват в правителството, съответно програмите им за управление да се интегрират и да се получи една синергия по възможност в една обща управленска програма. Ние обаче от няколко години живеем в тирания на малцинствата. Появява се група с 15-20 души и почва. Ние искаме председател на парламент. Не, ние ще определяме кой да е. Разбирате ли, това са абсурдни неща. Това даже, ето аз сега като бях в Америка с различни отговорни фактори там, те даже не могат да го разберат това. И ме гледат дори с не толкова почуда, даже малко недоверие, дали аз правилно се изразявам едва ли не, защото те не могат да разберат как може да има група с 20-30 депутати или още повече с 10-15, която да тропа по масата, да поставя ултиматуми и да казва този ще е председател, онзи няма да е министър-председател. Преса, какво говорим за характер, опатия, за ниска култура? И това включително, защото аз казвам, публичното обговаряне съдейства. То, разбира се, че имат своите адвокати и така нататък публични, които... Но като цяло нашето общество допуснахме да такова поведение да бъде толерирано, вместо да бъде категорично осъждано. Да. Ние даже си имаме една народна поговорка да не си надскача някой ръста. Mm-hmm. Те не го надскачат, те в пъти го надскачат с претенции, с самонадеяност и това обърка правилата на парламентаризма. И ние затова виждаме сега поредния случай, в който вместо да се случи най-нормалното, първата политическа сила да се излъчи председателя на парламента, останалите заместни председатели да започне рутинната работа на парламента, започват дълбокомислени, а всъщност глупави до безумие, сметки, не, то сега председателя бил свързан с общия пакет за правителството. Да. И седат разни политолози, разни анализатори, които хабер нямат от конституционно добре, да, след политика, конституционно след като право. Е записано и вече, правят една халтура, която насърчава антидемократичните тенденции. Защото когато по студията говорещи глави не осъждат категорично тази тирания на малцинствата, те всъщност ги насърчават. Да. Нали, то е същото, като виждаш там, че някакви се бият и ти почваш да им ръкопляскаш, вместо да ги разтървеш или най-малкото да се обадиш в полицията. Добре, да нямат ли основания тези анализатори, че така толкова голям припъник камък се превърне избирането на председател на Народното събрание, защото той наистина може да бъде утрешния служебен министър-председател? Вижте, щеше да е основателно това, ако не се беше случвало вече и преди тази конституционна поправка. Така
така че да не се оправдават с нея. Те я надробиха, тя е калпава, но те и преди това, помним цирковете в последните години, всеки парламент започва с този цирк. Да. И излиза лидер на група с 12 човека и почва да предлага председател на парламент. Следващата с 25 и тя предлага председател. И казва, това е, тези там никога. То е все едно, то даже е абсурдно да го коментираме, защото ще дам един друг пример, надявам се, за да унагледа абсурдността на ситуацията. Футбол се играе с топка, с кожено кълбо. Да. А тези в парламента решиха да го играят с пластмасово купче. И казват, не с купче се играе, и го играят. Е, как да го коментираме това? Няма как. Добре, ППДБ наистина ми се струва, че ако те погледнат себе си вътре в себе си и си признаят, защото те непрекъснато сега си мислят, че ако ходим от избори на избори и показват на своите привърженици, че искат да поправят грешката си, че са се свързали с Борисов и с Певски в въпросната сглобка. Но всъщност избирателите не се оттеглиха, защото направиха сглобката, а защото изнасилиха конституцията, защото създадоха домовата книга, защото пуснаха инфлацията, защото помним записите, в които трябваше се избере тяхно МВР, защото са спечелили изборите сала, бала и така нататък. Те не казват, те не излязоха открито пред своите избиратели да кажат, да, говорихме ги тези неща, съжаляваме, не, ние направихме сглобка, ето тук ни е голямата грешка. И сега от избори в избори. Докато не се забрави или докато не им простят. Вие казвате да се замислят, аз обаче не бих си позволяла да надценявам ППДБ, че могат да мислят, да се замислят. Вижте, това е политическа секта. Тя е същата, за която говорихме. Там мисълта е изключена. Там има линия и всичко тръгва да се подрежда. Те затова са малцинство. Сектите по правило са малцинства. Имаха и това победа все пак. Имаха, това бяха, дава самочувствие. Това беше някога приключи един път, мимолетно, провалиха се, никога вече няма да се случи. Сега обаче не може да не се похвалят с изобретяването на нови политически категории, като сглобка, санитарен коридор, декларации с цел натиск и така нататък. Шегувам се, разбира се. Вижте, обикновено невежеството е много изобретателно. Невежеството, понеже докато си табула раза и почваш да си измисляш разни неща и казваш, ето това е. Няма смисъл да коментираме безсъдържателни хора с безсъдържателна политика. Хора като политици, не като личности. Да, иначе като личности може и да са много свестни. Сега не се заклеха тримата нови в Конституционния съд. Имаме промяна на балансите. Сега казват, че двама са на президента, един от ВКС, така че може да се върне отново преразглеждането на Конституцията в тази част за правителството, служебното. Това вариант ли е все пак да излезем от платото? В смисъл, да се премахне тази безумна поправка, президента да си поема отговорността, защото симпатичен, несимпатичен, не, той беше виновен да няма правителство. Вижте, първо скептичен съм, че непременно Конституционният съд ще стигне до друго решение. Знам сметките, които се правят, но искам да поставя въпроса по друг начин. Това, че някои предполагат, че президентът, като е назначил тези двама, те задължително ще гласуват срещу това, означава ли всъщност едно признание, че се пращат не двама независими съдии, а марионетки, които ще изпълняват политическите поръчки на Дондуково 2. Това е въпросът, на който трябва. И те самите с делата си да отговорят. Така или не е така? Да, това е. Иначе са уважавани колеги, обаче това масово говорене, и то от кръгове, които са около президента, може би ги компрометира и им пречи. Да създава решение. Съмнението, че те отиват за да изпълнят поръчка. И се надявам, че те ще докажат, че взимат тези решения по вътрешно убеждение, а не защото слушат шепота на Дондуков 2. Добре, а ако наистина се възстанови ролята на президента в съставянето на служебно правителство, това означава ли, че са поръчкови, че са марионетки? Не искам да го кажа това. Аз самия съм против тази поправка, дал съм и такова становище пред Конституционния съд по делото, но критикувал съм го още преди да го приемат. Естествено, никой не е чул от тях, защото те знаят всичко.
Колосите на правото са там. Една-две адвокатски канторки, които тичат между две дела за корупция, за кражби и продажби на прасета и се правят на конституционалисти и съчиниха тези канторки, тези капови конституционни промени. Пак по същия начин е това. Нали, невежеството, което решава, ми да, що да не може? Ами не сте чели, драги. Има вагони с книги и социален опит, които показват защо не може, но не вярвам, че нещо съществено. Вижте, ако дори да се възстанови старото положение по отношение на статуса на служебното правителство, това няма да направи парламентарните лидери по-умни или по-глупави. А може ли да блъсне съвсем тяхната глупост и конюнктурност, като отново се обединят срещу президента и отново се гушнат с Пеевски? Това възможно ли? На всичко сме се нагледали вече. С тези политици вече всичко е възможно. Утре могат да решат да се качат по полилеите на парламента и ще кажат, че това е. Така трябва. Ценностите го изискват. Добре. До там сме я докарали. Аз за това говоря за африканизация на политиката. Да. Вие говорите отдавна. Всъщност, какво значи африканизация? Може би много хора не възприемат съвсем технически това понятие, но то всъщност е много дълбоко, защото отношенията в племената е убиване до край, докато вземеш плячката. Това е тип поведение. Политиката, ето на основата на това, което казвате, политиката в изостаналите африкански държави е на племенна основа. Всяка партия е всъщност едно от всяко. Племе си има партия. И тези племена, тези партии, те не водят политическия процес в името на някаква национална кауза, някакво общо благо. Те водят война и не водят по правило диалог помежду си. Те водят война за унищожение на съседното племе, на съседната партия, с цел да сложат контрол върху публичните ресурси, които то контролира. Нефтения кладенец, гората, водата и така нататък. Затова говорим, това се настани у нас, това живеем няколко години, и затова говоря за африканизация на българската политика. И накрая съвсем набързо, че нямаме и време. Какво мислите за касирането на изборите? Възможно ли е да попаднем в ситуация да гласуваме за миналите избори, които са касирани и неприети, и за следващите избори, защото не е съставено правителство? Възможно ли да се случи това? Не мисля, че Конституционният съд би имал основание да касира напълно изборите. Със сигурност, според мен. Да, но някой като че ли бута нещата, точно това да се получи. Те могат да бутат, но Конституционният съд няма как да... Както имаме народни представители от новото народно събрание и от старото. Допускам, че ще има частично касиране. Такова е правено през годините. Т.е. ще има известно малко преподреждане в пропорциите между отделните парламентарни групи. Но макар и така все още по-общо, прегледах исканията. В тях има, разбира се, данни, има улики, но все още няма, ще видим какво ще покажат проверките на Конституционния съд, разбира се, но няма доказателства такива, че да влекат цялостно касиране. Те даже частично атакуват. Но такова впечатление се остави у хората, че са грандиозни. Съдът, ясно е едно, съдът ще прилага това, което прилагат съдилищата в всички демократични държави. Доказателствата за нарушения първо трябва да са толкова многобройни и второ, самите нарушения да са от такова естество, че да влияят на резултат. Те искат преброяване на ново на бюлетините, вероятно смятат, че ще открият още доказателства. Това зависи вече Конституционния съд какъв тип проверки. Аз се надявам, че там, където има достатъчно индикации, че може би има нещо нередно, има загасили са видеонаблюдението, нещо от този род. Да, ето това. Там навсякъде задължително да разпоредат такова преброяване, но нека да видим какво ще направи съда. И накрая, имате ли надежда, че ще имаме правителство, че ще се подредят нещата? Ми по-скоро съм скептичен за сега. Следват избори, кога ще бъдат те, ако дойдат? И ако се стигне до избори, би трябвало да ги оттласнат някъде за февруари-март. Чисто така протакайки срокове. И съвсем накрая, а избора на главен прокурор си тече процедурата? Да, там няма за сега нещо, което... Въпреки съпротивата на... Ема вижте, съпротива... прокуратурата, а и съдебната власт най-после трябва да бъдат извадени от партийните припирни. Нека да си го пожелаем. Благодаря ви много за това участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхме заедно. Останете след 15 минути. Тук в студиото ще бъде Силва Дончева. И с нея ще говорим и за политика, и за това как тя се влияе от небесните сили. Благодаря ви, останете.
Thank you.